И здравейте, хора! Така, днес ще направим... Всъщност, аз се чудя какво да правим. И сега ще видя какво ще правим. Ще правим капан. Ей, сега се сетих. И ще бъде 6 на 6. Така, аз съм си направил нужните работи. Така, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Арбе. Те, 1, 2, нищо. Така, сега ще слагаме те. Първо май от едната страна ще го направим. Не зная. Май първо от едната страна. Нещо подобно ще направим за кръци. За ваши приятели. И такива деца искат да ви оберат честовете. Можем направить такъв капан. Ако имате много пайж, ако имате 5 пайжна, Redstone Torch и много кабелстоун. Опа, аз го правя. Клипа, не го знам на колко части ще бъде, но сигурно ще бъде на една. Няма какво толкова нещо да правим. Така, сега ще го направим първо от едната страна. Май така се правиши. И така, без да исках прекъснах, защото имах малка работа. Така, сега какво ли ще правим? Май на 4 ще го направим. Поне за сега. Да видим дали ще стане. Може да знаете този капан. Много е як. Пробвал съм го. Искате ли да ви покажа къде съм го пробвал? Ето и тук го пробвах. И стана доста яко. На мен лично ми хареса. Така, сега какво ли ще правим? Първо сигурно ще го оградим. На креатив го правете. Или ако имате нужните материали, го правете на Survival. Ще е много по-яко. И като ви влиза някой приятел вкъщи, може и ви да си влезете, ама ако не си я задействате, например, като махнете едната пажда, например, сте я задействали и не минавате от тук и минавате вие по-точно, чупите и си влизате, то че и нищо не променя. Така, тук и... О, вещица. И сега ще... Ако искате още да снимам
на една игра с подобната на CS, може да пише в коментарите. Дали искате да снимам, де? Не ви карам чак толкова да пишете, ама ако искате, ако ви кефи, ще е много яко. Така, слагаме вратите и сега е нощ, много е опасно. Как, например, да го направим? Ето и ти. Се номер в къща, аз няма да я правя цялата. Някоя е имуничка, древна. Точно съм го натиснал, така. Така. За по-реалистично можем... Аз и сега ще ви го направя. Така, и това е всичко. За по-реалистично ще го направим и така. Примерно имате един чест и сте го оставили и тук. И в него има 36 диаманта, разни диамантени работи, някаква броня, каквото имате цена и вижте какво става. Влизате в... Аз съм крадец, влизам в къщата. Ама ще ви изчезнат айтемите. Ау, и аз съм крадец, влизам в къщата. Извините. Забравих да сложа отгоре. Най-важната работа я забравих. Нищо. Сега ще направим. Извинете още един път, че забравих за редстоуна. И така. Имате ценни работи. Ама трябва да си ги държите по-навътре от къщата. Така, я пак да започнем. Не, ще ни прецакаш всичко, бе. Ще ни прецакаш мръсен крипър. Ще ни прецакаш всичко. Ще ни прецака този нещастник. Аре, бе, кога ще умреш? Най-накрая. И аз съм крадец, влизам в къщата. Ще ва обера. Обирам ва. Какво стана? Малко ще бъдат отчудени и изхвърчваме. И паднахме. И кое? Ето. Дано да ви е харесал клипа. Абонирайте се, дайте лайк нагоре, дайте палче нагоре. И ще се видим, когато се видим. До скоро!